От днес Гърция затяга мерките срещу разпространението на COVID-19. Сред тях е и въвеждането на вечерен час, включително в столицата Атина и в Солун. Мерките се отнасят за районите в страната, които попадат в ниво 3 и ниво 4 на здравния риск. Те се определят чрез 4-степенна карта за оценка. Областите, които на този етап попадат в трето ниво, са Атина, Солун, Сяр, Янина, Трикала и Ласити, а в червената зона са област Костур, както и Кефалония и Итака. По информация на посолството ни в Гърция, в районите от ниво 3 и 4 се забранява движението от 0 часа и 30 минути след полунощ до 5 часа сутринта. Изключение се допуска за работещите нощна смяна и спешните случаи. Целта на мярката е да се ограничат движението, вечерните събирания и струпването на много хора на едно място. Навсякъде в страната е задължително носенето на маска, както в закрити пространства, така и на открито. Работното време на заведенията за хранене и на увеселителните такива е ограничено в зоните от всички нива. Определен е и допустим максимален брой хора за събиране на едно място, а именно до 100 души за зоните от ниво 1, до 50 души за зоните от ниво 2 и до 9 души за зоните от ниво 3.